Бачето риболовеца. Такива рибки пуска. Вижте как ходи! Виж, хваща са риба! Хваща риба. Какво правиш? Здравейте! Сега ще ви демонстрирам и ще ви покажа първи урок как се лови пастърна. Качим се въди. Първи урок. Вождане към реката. Ама ти първия урок вече го каза как се лови риба. Как съм? Ами там каза, че ще кажеш. Добре, сега направо ви показвам. Вижте мене. Стъпа на пръсти. Мами, как се стъпва на пръсти? Не, е много спорно, че от тук ще хванеш риба. Ама, щом си ентусиаст? Какво бе, Рано? А? Хвана риба ли? Хвана риба! Верно ли? Кажи честно! Гледай каква риба! Ма тя е много голяма! Искам да я пипна. Тя ще й се възстанови ли устата?